В студиото вече е професор Радка Аргирова, вирусолог. Данните по отношение на COVID за днес са 1911 нови случая, почти 8% от тестовете са това. Здравейте, професор Аргирова. Здравейте, добро утро. Добре дошли. Казват специалисти и ваши колеги, че тази вълна няма да е толкова силна, колкото предишната. Можем ли да се надяваме на това? При положение, че от една страна, да, имаме вече процент, макар и невисок, вакцинирани, хора, които са преболедували, вероятно в това е нашата преднина. От друга страна обаче казват, че този щам е много по-заразен. Тоест, какво очаквате вие? Да, най-напред трябва да ви кажа, че действително очаквам тази вълна да не е чак толкова висока, колкото тези до сега, поради причините, които вие изтъкнахте. Имаме обаче едно население, детското население, което така да се каже, не е пипано по отношение на нито на ваксини, нито пък е особено добре предпазено по никакъв начин. Още повече, че сме пред началото на учебната година. Това е нещото, на което трябва да обърнем специално внимание, трябва да го имаме предвид, когато говорим за това, доколко ще е висока и силна вълната. Има обаче много съображения. Родителите са много предпазливи. Може би до някъде е логично, човек най-трудно решава за децата си. Много са предпазливи по отношение на вакцинирането на децата над 12 години. Да, какво бихте казали нещо на родителите, които се чуят, а между другото и на доста лекари, които не препоръчват? Да. За съжаление, тези разнопосочни послания у нас са причина за създаването на голямо недоверие към редица послания, изисквания, препоръки на здравните служби, на нашето министерство. Това е поредния случай, за който вие споменавате. Съвсем сигурно е, че от 16 години нагоре има абсолютно същата стойност вакцинирането, както при възрастни хора. Опита на редица страни до сега между 12 и 16 годишна възраст също показва много добра поносимост на децата към ваксината. Така че на този етап аз бих препоръчала това вакциниране да се случи в тази възрастова група, защото вече много пъти стана дума, тези деца могат да принасят вируса в своите семейства, на баби, на дядовци, на близки и така нататък. Включително бебета има заразени, да. Слушах вчера спешна помощ. Един въпрос, който се поставя от много време, но особено сега. Защо държави, в които има много висок процент вакцинирани хора, много по-високи от нашия, също имат четвърта вълна? Също имат много заразени. Да. Какъв е отговора на това? Това е хубав въпрос. Така, първо, трябва да се знае кога са поставени тези ваксини, защото ако са минали 6-8 месеца, сега в момента мнението в научната общност е, че общо взето трайността на предпазването от страна на антителата спрямо вируса трае 6-8 месеца средно. Ако е минало това време, вече започва спадане на антителата и това може да бъде една от причините. Втората причина е, че при възрастни хора, има се предвид над 60 годишна възраст, имаме така наречения феномен избледняване на имунитета, което означава, че там по-бавно се образуват антителата и това изисква малко по-дълго време. От друга страна и по-нетрайни са. Това може да е второто обяснение. Другото нещо, което е съществено, това е каква е околната среда на тези хора, които са вакцинирани. Тук имам предвид, например, ми вижте Израел с този огромен процент вакцинирани хора, ми около него всичко е с 0% вакцинация. Там има наоколо и войни, наоколо и войни. Това е въздушно капков вирус. А между другото, процентът не е толкова огромен. Процентът е близо до 60, но под 60% са вакцинираните в Израел. Добре, на фона на всичко, което казвате, трета доза, вие сякаш казвате не. Рано е още. Защо? Рано е. Защо? Да. За мен е рано и ще ви кажа защо. Добре, да кажем, слагаме трета доза. И какво след 6 месеца пак? Четвърта доза.
Защото пак ще спаднат антителата. Обаче защото така ми е природата. Обаче, да. Обаче първо подсилваме, второ предпазваме. Защо забравяме, че има и клетъчен имунитет? Тоест, в момента, ако антителата са с по-слаб титър, по-ниски или паднали, както казват хората, не трябва да забравяме, че клетъчният имунитет е този, който при среща с вируса, клетките на имунната система бързо се размножават и започват да правят отново антитела, които са ефективни. Да. Така че това е... Плюс това, това, което буквално преди два дни четох ново е, че няма достатъчно в световен мащаб, достатъчно научни доказателства, че трябва да се прави трета игла. Да, но на места вече се прави и в България се говори, че скоро може да има решение. Сега, професор Аргирова, това е поредната мутация на вируса. Да. Идва ли следващата? И кажете, науката може ли да прогнозира нейните качества, свойства, рискови групи и начини? Въпросът ми всъщност е моя въпрос на лаик. Може ли науката да действа изпреварващо, така че ние да бъдем една крачка напред и когато дойде някаква нова мутация, ние да сме готови да я посрещнем? Да, можем. В момента сме готови, значи в момента върви навсякъде индийския вариант. Следващия, който ще бъде ламбда варианта. За него вече знаем. Може би е ставало въпрос, не знам дали точно в това студио, че ние разделяме вирусите, вариантите на вируса на такива, от които трябва да се безпокоим и на такива, които са от интерес и които се следят изключително сериозно. Ето този ламбда вариант е вариант на интерес, който напълно е възможно да премине в първата група, т.е. вариант, от който трябва да ни притеснява или да се безпокоим. Ето защо той се следи изключително отблизо. Нещо повече, большинството от тестове и особено така част от тях, последно произведените, са в състояние да го уловят. Така че имаме предварителна подготовка и готовност за посрещане и на този. Нещо повече, освен ламбда варианта, още 5 варианта други се следят, които са пак варианти от интерес. Не говоря за многото други, които просто се наблюдават. Така че науката иска точно това да направи. Да бъде преди вируса. Преди мутацията. За да може, когато очакваме, да речем, мутация, за която знаем, че ще засегне по-млади хора, да се фокусират усилията в превенцията и предпазването на тези групи от население. Да, разбира се. И така нататък, да. И нататък. Възможно ли е в някакъв момент да се появи такава мутация, срещу която ваксините, които имаме в момента, ние изобщо не работят? Да, възможно е. И това е възможно. Възможно е. Тогава ще говорим за нов щам. Защото в момента имаме един щам. Той се казва SARS-CoV-2, но е един. До момента, в който антителата срещу ваксините успяват да го неутрализират, макар и не винаги 100%, това обяснявам, както пише в на редица места, непълно действие на ваксините или недостатъчно пълно. Това означава, че антителата, които се образуват, не неутрализират 100%, да кажем 60-70-80% от вируса. Но неутрализират. Ако обаче се появи такъв нов щам, т.е. няколко още мутации, една или няколко, срещу които антителата да са абсолютно безсилни, нула, тогава говорим за нов щам, тогава ще трябва нова ваксина. Пак да чакаме, както чакахме за първите ваксини. Това ще бъде предвидено, да. И много бързо става, защото тези технологии, с които днес разполагаме, са изключително, изискват буквално 6-7 дни, за да се създаде такава ваксина. Да. Добре, аз опитвам се да задам най-популярните въпроси, които предполагам и нашите зрители си задават в момента и които чувам, че се коментират. Вие какво, имате ли отношение по темата, трябва ли да има задължително ваксиниране, поне за определени групи от хора и когато всъщност се посяга на част от правата на хората, то трябва да е някак симетрично, нали? Трябва да ни дава като обратен резултат пък обща защита на здравето на всички.
Ами вижте, да, имам отношение. Моето мнение е, че здравните работници, учителите и всички свързани с тези професии, които се въртят там, да не ги изброяваме, би трябвало да бъдат вакцинирани. Сега, нека да не използваме думата задължително, защото някак си има някакъв елемент на някакво насилие в тая дума. Нека тези хора да помислят, защото действително да работиш в колектив с толкова много хора и да бъдеш нещо като вектор на вируса, ти да го носиш. Нали, малко някак си неприемливо е. Все още може да се убедят тези, които не са от медицинската общност и от учителската общност лица, да бъдат вакцинирани. Аз мисля, че това може да стане. И знам защо го мисля това. Защото участвах в едни специални, да речем, лекции или конференции с районните управления по образование, примерно с 4 аз участвах, организирани от МОН, от Министерството на образованието и науката, с всички райони, РУО. И трябва да ви кажа, че хората успяха да си зададат въпросите, успяха да кажат какво е тяхното притеснение, отговорихме на въпросите и чувствително се увеличи броя, процента на хората, които дойдоха да се вакцинират именно от учителските среди. Тоест има ефект има от комуникацията, ефект. Още когато трябва се използват да се говори. Така, още трябва хората да се информират. Ами, знаете ли, аз в понеделник получих един мейл на пощата си, че започва една голяма кампания на Българския червен кръст и Министерство на здравеопазването с раздаване на брошури, които да информират хората. И си казах, ден, в който вече имаше 50 жертви в този конкретния ден, раздаването на брошури как точно ще проработи? Дали има ефект? Но вие казвате, ето, от всяка мярка има. Част от нещата ще бъдат брошурите. Не винаги. Защо? Не изцяло да се разчита на тия брошури, но до сега ги нямаше тия брошури. И все пак продължава тази много голяма дискусия, която се води от самото начало между двете теории за ваксините. От една страна, едната теория, че висок процент вакцинирани вдига имунна стена, която в последствие затваря... помага ни, защитава ни всъщност. И от друга страна теорията, че пък като се борим с един вирус по този начин, с една мутация, отваряме път на друга. Да. Сега, това е много важно, което казвате. Аз исках да го съобщя, само че не беше подходящ въпрос за ви. Сега ще го кажа. Когато се борим чрез ваксина с един вид мутация, ние фактически искаме да го унищожим, да кажем го унищожаваме, обаче това трябва да става бързо. Това трябва да става така сравнително бързо, а не бавно, протрахирано месеци, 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 защото ако така се забавят нещата, ние наистина, унищожавайки единия, отваряме място на следващ вариант. Зов е не само да се вакцинират хората, но и това да става възможно в най-кратък срок. Това е едното. Другото нещо, което също е съществено, не може да говорим за две теории. Една е теорията, извинявайте. Вакцините, да, разбирам. Вакцините имат наистина, вакцините наистина са ни единственото оръжие. Да, казвате, стена от хора имунизирани, но други, които се заразяват. Но забравяйте, че много от вакцинираните казват, аз съм вакциниран, не ми трябва маска, няма какво, не се боя, не се притеснявам. Всичко това върви заедно. Ваксината плюс мерките след нея. Да. Няколко думи, да покажем и анкетата с въпроса, който задаваме днес на нашите зрители. Ваучери, стимули за вакциниране, под формата на ваучери за храна, такава идея се появи вчера, или пък допълнителни дни, отпуск, или пък директно някакъв тип финансови средства. Как гледате на тези идеи? Биха ли работили? Да, гледам добре. Аз мисля, че биха работили. Просто дано да в края на краищата вакцинацията да успее. Биха работили, да.
Не са всякакви, кой знае колко всякакви такива ваучери, стимули и така нататък. Добре, благодаря ви, професор Аргирова. Надявам се, че сме отговорили на много от актуалните и популярните въпроси. И аз също друго, се надявам. Да сме здрави, това благодаря, е, нали? Да сме здрави и се вакцинирайте. Това е. Благодаря.